dame i gospoda. Този поздрав е специално направен за Раим Патрона. От Карнобат най-барески Мерчедес бар и Австрия. За най-добрия в Карнобат, за Раим Патрон. Вали гармин на Раим Патрона, пак му върви, върви. Върви, върви, Австрия, той е човека, канадикен тут пала им, Тесла са за... Етуш Манел Мудере.